Добър вечер. Продължаваме с спортните новини. Тази вечер отборът на Лудогорец започва участието си в груповата фаза на Шампионска лига. Българските шампиони излизат от 21 часа и 45 минути срещу Ливърпул в първи матч от група Б. За англичаните матчът е по-специален, тъй като играят за първи път в Шампионската лига след 5 годишно отсъствие. Лудогорец е вторият български отбор след Левски, който успява да се класира за групите на най-престижния европейски клубен турнир. Телевизии от 110 страни на 6 континента ще излъчват срещата директно. За първенството на децата в зона Варна в първия кръг играха двата отбора на Шумен 19-29. Очаквано победата с 6 на 1 взеха по-големите. На сравнително добрия терен на ученическия стадион, по волята на жребия, един срещу друг застанаха двата детски отбора на Шумен 19-29. Тимът на тенера Стоян Чешмеджиев, където са младите футболисти от набор 2000, в програмата е записан като първи отбор, а този на по-малките с тенер Филип Крумов, съответно втори. Очаквано, по-големите, които са в жълто-син екип, установиха игрово превъзходство и опитваха и пробиви през центъра, и захождане по двата фланга, и удари отблизо и от дистанция. Сините обаче се бранеха храбро и организирано. На свой ред те изчакваха и главно статични положения пробваха да създадат проблеми на батковците. При далечен удар вратарят на малките Теодор Тодоров реагира добре. Наред с многото борба и хъс за всяка педа терен, имаше и добри футболни изпълнения. В атаките към вратата на сините най-настойчиви бяха острието Симеон Димитров и снажният Реджеп Реджеп. Симеон, който е внук на легендата Цони Василев, вкара и първия гол за първия отбор на Шумен 19-29. Втория падна след многоходова добра комбинация, завършена с тежък удар на Реджеп. Така завърши и първото полувреме – 2-0. Сред зрителите на ученическия стадион имаше много родители и близки на младите футболисти, а мача изгледаха и неколцина от играчите на мъжкия отбор, част от които все още са в юношеска възраст. 5 минути след почивката Джан Хасанов, втория отбор, беше най-съобразителен пред вратата на Добромир Дочков и намали – 2-1. След изпълнението на Аглов, Симеон Димитров отбеляза своя втори гол, а отборът му поведе с 3-1. Малко след това Мирослав Кънев се измъкна и тръгна сам, но вратарят Дочков излезе от наказателното поле и успя да ликвидира опасността. Междувременно двамата треньори започнаха да правят смени, като идеята беше в игра да влязат всички резерви, за да трупат игрови опит. Най-голямата заплаха за отбраната на втория отбор продължаваше да бъде Симеон Димитров. В 53-та минута той записа своя хет-трик, а резултатът набъбна на 4-1. Уви, в футбола има и контузии и по тази причина Мирослав Кънев трябваше да напусне принудително терена. Димитров пък се откъсна за пореден път, влезе в наказателното поле и беше фаулиран. Главният съдия Веселин Гацев, на когото помагаха Иван Иванов и Деню Димов, свири доспата. Капитанът Октай Хамдиев пое отговорността и вкара за 5-1. В последната минута Симеон Димитров отбеляза четвъртия си гол и оформи крайното 6-1 за първия отбор на Шумен 19-29 в градското и клубно дерби. Треньорът Стоян Чешмеджиев не беше изненадан от победата и каза, че е харесал най-много комбинацията за втория гол. Колегата му Филип Крумов пък беше доволен от старанието на своите момчета, които са играли по-добре, докато били по-свежи. Очаквана победа взехте? Да, очаквана победа. Началните минути бяха малко отпуснати, защото преди това играхме контрола и бихме много. Но всичко се дойде на място. По-големи са. По-опитни, повече мачове имам за гърба си. И основното е, че се опитват да играят футбол. Кое ти хареса в днешния матч? Еми, да се каже, право, втория гол, който реализираха, беше като по-учебник с много хубава комбинация, с всички елементи на футболната игра, с двойно подаване, с движение, с удар. Той се получи най-добре. И този елемент от играта беше изпълнен перфектно. Иначе, като цяло, виждаха се нормално. Бяха нормално малко отпуснати, защото знаят, че с една година са противника е по-малък от тях. Някои доста често тренираме заедно, но нямаше проблеми, мисля, че всичко е нормално. И въпреки резултата, аз казах и през седмица, че тази година ще обиграем момчета, за тях е по-важно да играят. С една, с две години са даже повече, с две години са по-малки, така че ще се обиграваме, но доволен съм от старанието, от желанието, от тактическа дисциплина съм доволен. Това е за мен най-важно. Късно получихте гол? Докато са свежи, сега при децата се оказа влияние физическото състояние, така че докато бяха свежи, горе-долу
добре стояхме на терена и успяхме да се предопоставяме на батковците. А същевременно и времето е доста тежко, по обед се играе. И така е, така е. Програмата така ще играем. Първите мачове ще е топло, после няма да е топло, така че времето няма да не влияе, но всички са по-слаби и оказа влияние. Играят едно полувреме, второ и им свършват силичките. Но с течение на мачовете, с течение на годините ще натрупат мускулатура и това до година под година няма да окаже влияние. Това е една подготовка за следващите сезони. Да, това е идеята. Това е идеята да играят момчета, не да им се спира развитие примерно една година да не могат да играят. Да играят, въпреки че аз съм и казал на момчета, че ще губим повече мачове, но въпреки че губим, аз искам да виждам израстване в тактическо дисциплина, особено в фаза защита, сега като играем с по-големи вички, трябва така повече в фаза защита да обръщаме внимание, така че аз съм много доволен днес от показаното. Така се разделяме. Пожелания за приятна и спокойна вечер от екипът на телевизия Шумен.